Здравейте! Значи слушаме и сега по новините за едно бедно семейство. Нали, много бедни семейства има, да. Интересно ми стана, като казаха, че живеят само майка и дъщеря с 50 лева детски надбавки. 50 лева детски надбавки. Разбирате ли, че аз правилно ли разбрах 50 лева детски надбавки? Да ги изчислим. Чакай. 50 лева делено на 30 дена по 1 лев 66 стотинки на ден им се пада, на това дете му се пада 1 лев и 66 стотинки. 1 лев 66 стотинки се полага на това дете от тези 50 лева детски надбавки на месец. Уверявам се, колкото да не го приемам, че нашите депутати са по-зле от кучета. Как може едно човешко същество да получава 50 лева детски надбавки за цял месец? Значи, като влезем в евро, ще взема 25 лева, даже няма и толкова. Просто нямам думи. Нямам думи, хора. Това е трагедия. Това е трагедия едно дете да получава 50 лева детски надбавки. Каквото и да кажа, ще е малко. Вижте в каква държава живеем. Държавата ни е хубава. Вижте какви хора не управляват. Какви хора не управляват. Искам да се обърна към тях, драги депутатчета. Когато вашите деца седнат на масата и когато плющят онез хубавите мезета, меса, печени пуйки и т.н. и най-различни ястия, помислете за гладните деца, които има в България. Помислете, че един ден така ще ви излезе всичко през носа, че си нямате на представа. Ще ви излезе всичко това през носа, кучета, мръсни, долни. 50 лева детски надбавки. Коя е тая майка, детва и родила, бе? Коя е тая майка, детва и родила вас, крадливо племе, гадно, престъпно? Маминката ви мръсна, гадна, продажници, бе. Гадини мръсни, бе. Мамичката ви мръсна, гадна.